Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV LTB. Как се казвате, момчета? Аз съм Георги. Мартин. Коя песен си избрахте? Пъмпин. Кога ще поздравиш нея? Нашия приятел Манол. Добре, какво ще му пожелаеш на Манол? Манолка, бъди жив и здрав, другото си го знаеш. Добре, ти? И аз му пожелавам да бъде жив и здрав. Но... Къде е той в момента? В Ловеч. Какво прави там? Какво прави? Жени, брат. Вие ще поздравите ли някакви момичета? О, да, поздравяме. Те са много. Няма сега да изброяваме на ръце си. Всички жени. Добре, момчета. Какво е сте ви донесе дядо Коледа? Или Снежанка, е? Какво донесе, няма го върна. Е, ти? Едно прошен съм си поръчал. Едно прошен? Да, да. Ти си скромен? Да, да, да. Той е много скромен. Да, скромничък си е той. Hotspot. Hotspot.